Добър вечер и с прогнозата за времето и утре у нас ще се задържи горещо, но с слаби превалявания от дъжд. Над цяла България обявен код оранжев за опасно горещо време. Температурите ще достигат почти навсякъде до 37-39 градуса. Тази нощ над страната ще бъде ясно и почти тихо. Утре денят ще започне със слънце, но по-късно ще се развие купесто дъждовна облачност, главно над северна България, където се очакват слаби превалявания от дъжд. Възможни са и градушки. Температурите в утрешния ден ще са в интервала между 34 и 39 градуса. София през деня ще бъде около 34 градуса, а налягането ще се задържи близко до средното за месеца. Край морето, слънчево време. По-късно обаче и там ще се появат облаци. Очакват се валежи от дъжд, главно по северното Черноморие. Температурата на въздуха ще достига до 35-36 градуса, а морската вода остава топла, виждате, около 27 градуса. В планините денят ще започне със слънце, но по-късно облачността и там ще се увеличи и ще има слаби валежи, придружени с гръмотевици. Вятърът ще бъде доумерен от северо-исток. Слънчево ще бъде времето утре и в западните части на континента, както и над Пиренейският полуостров и посреди Земноморието. Валежи от дъжд се очакват в района на Великобритания, Скандинавския полуостров и Европейска Русия. Над централноевропейските страни денят ще започне със слънце, но по-късно и там ще превали. До края на седмицата в страната ни времето ще остане слънчево и горещо. Температурите отново ще са около 35-38 градуса. Вторник и сряда се очаква леко заоблачаване и слаби превалявания от дъжд, главно в северните райони от страната ни. Такава е прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!